Здравейте, приятели! Аз съм Антонио от Antonio Sword Games and Fun и в днешното видео смятам да купя супер готин и брутален скин на Брок. Имам доста джемове, имам 167 джема, дори не помня откъде съм ги събирал толкова много и смятам да ги изхарча за ето с този скин на Брок. Това е Rocket Brown, доста ме кефи. Значи някаква мечка с базука, очила, шапка, много е готина, супер гангстърска. Да, ами хора, аз смятам да я купувам, няма какво друго да се прави. Добре, купуваме на 3 хора. 1, 2, 3. Потвърждаваме. Уаха, мале! О, колко е готина! Имаме си някакви пинчета, мале човек. Вижте, хора. Бас, кефи ли бе? Много гангстърско. Чай са. Ще си сложа и това пинче. Жалко, че няма анимация, но голяма работа. Гледайте. Много добро. Сега смятам само да я пробвам, нали? Я да трайнем на Training Grounds. Значи аз този скин доста отдавна си го харесвам. Добре, я. Стреля патето. Няма много логика, но добре. Така, стреля други патета. Напълно нормално в Brawl Stars, нали? Все пак това е Brawl Stars. Така, айде да пуснем на това парче. Много готино. Гледайте. Гангстър мечка е, така ще я наричам вече. Добре, хора.